Добро утро, прекрасни хора! Сигурно си имал моменти, в които си усещал как някой се опитвал да те уязви, да те нарани, да направи така, че да те накара да се чувстваш зле. Сигурно и много пъти си поемал тези отровни стрели, които човек е изпращал към теб и си им позволявал те буквално да натровят цялата ти същност, цялата ти личност. Аз също. На мен ми се е случвало също много пъти, но тези хора не са лоши. Те са просто нещастни. Това са две много различни неща. Когато един човек е нещастен, той е готов на всичко, само и само за да направи така, че да накара и другия да се почувства зле. И повярвай ми, той не го прави съзнателно. Той не го прави нарочно, така че е сега да направи така, че да те уязви, да те накара да се почувстваш много зле. Той просто самия се чувства зле. Той просто не знае какво да направи със себе си и с това усещане, което не му е чак толкова приятно. Нека ти разкажа една притча. За един просяк, който стоял на пътя и просил, и покрай него минал на кон един много-много богат човек. Минавайки покрай просека, той просто го ударил с камшика си. Просека просто му отвърнал: бъди щастлив, и приключил цялата работа. Един съселянин обаче на просека видял цялата тази гледка и го попитал: какво става, нима си толкова смирен, нима си достигнал вече до такава степен, че това изобщо по никакъв начин не те докосва? И просек отвърнал: всъщност, ако този човек беше щастлив, той никога нямаше дори да си помисли да ме удари с камшик. Затова единственото нещо, от което има нужда този човек, е да бъде щастлив. Затова това беше и пожеланието, което му отправих. Те не са лоши. Те просто не знаят как да отработят и как да се справят със себе си. Но те са готови да хапят, да драскат, да нараняват, само и само, за да можеш по някакъв начин да се доближиш до тяхната вибрационна частота. Нека да го погледнем на езика на вибрацията. Нека да преведем цялото това нещо на езика на вибрацията. Как изглежда то? Къде вибрира човек, когато е нещастен и когато се чувства зле? Той, разбира се, вибрира в нискочастотния регистър. И всичко, което е извън неговата вибрация, която той излъчва, на него му се струва неприятно. Ако ти в този момент вибрираш във високочастотна вибрация, вие се намирате на двата корено противоположни полюса. И този човек, който вибрира ниско-долу, ще бъде готов на всичко, ще бъде готов да те ухапе, да те отдраска, да те нарани, да те обиди, да ти каже лоша дума, с едничката цел ти да влезеш в неговото вибрационно поле, зрение или поле. За да можеш да влезеш в неговото вибрационно поле, той трябва да направи така, че ти да влезеш и да започнеш да вибрираш на една частота заедно с него. Нека да си помислим за хейтерите. Какво правят хейтерите непрекъснато? Те обикновенно сипят жлъч и неприязън към красивите неща. Защо го правят? Защото хейтера вибрира в нискочастотния регистър. Той е дълбоко нещастен по своята същност човек. А красивото, в каквато и да е форма то, вибрира във високочастотния регистър. Когато хейтър от неговата вибрационна позиция види нещо, което е красиво, прекрасно, светещо, излъчващо, лъчезарно, щастливо и радостно, това е нещо, което по никакъв начин не му харесва и по никакъв начин не съвпада с онова, което той излъчва. Така че онова, което той единствено може да направи, е чрез някакво действие, драскане, хапане, захапване, унижаване, обида, да направи така, че красивото да се доближи до неговата частота на вибрация. Обикновено хората, които са нещастни, са хора, които чакат нещо отвън да се случи, някой отвън да дойде, за да ги направи щастливи.
обикновено това са хора, които когато някой може да излучва омраза от себе си, обикновено този човек, той излучва това, което има в самия него. Обикновено този човек има омраза, той не харесва, той негодува и срещу самия него. Онова, което имаш вътре, е онова, което можеш да дадеш навън. Щастливият човек, той ще направи така, че да те въздигне. Щастливият човек, този, който е удовлетворен и радостен, той ще направи така, че да те накара да се почувстваш добре. Той ще те въздигне, той ще ти покаже някаква светла своя страна. Нещастният човек от своя страна, той може да ти даде само това, което има в него. Своята неприязън, своята омраза, своето нехаресване, своето негодование, своята критика, защото това е, което той прави за самия себе си. Така че, когато срещнеш такъв човек, не му се сърди. Той просто е нещастен. Той просто не знае как да трансформира вътрешните си процеси. Той просто не се е научил как да обича себе си. Той не се е научил как да харесва себе си. Той няма как да харесва и нещо извън него. Особено ако то е красиво. Красивото вибрира в коренно различна частота. Това са двете крайно полюсни различни частоти. Ако обаче ти приемеш неговата стрела отровна или неговата стрела на омраза, ако той я изстреля към теб и ти я приемеш, онова, което правише, да поемеш отровата и да й позволиш да натрови самия теб. Тогава ти слизаш на неговото ниво, тогава ти влизаш в неговата частота на излъчване поле на вибрация и тогава вече вие можете да комуникирате, защото вие сте се намирате от една и съща страна. Онова, което се опитвам да ти кажа, и мисля, че ти ме улавяш много, много добре и много точно. Когато усетиш подобно излъчване към теб, подобно негодование, някой, който се опитва да те уязви по какъвто и да е начин, някой, който се опитва да ти каже, че има нещо, което не е окей в теб, не му се сърди. Не приемай тази отровна порция. Не я изпивай. Не я допускай вътре в себе си. Ако само разбереш човека, ако само разбереш неговите подбуди, ако само осъзнаеш, че причината, поради която той негодува срещу теб, не се намира в теб, а се намира вътре в него самия, веднага ще усетиш как нивото на неприязан, нивото на възмущение в теб започва да пада обратно. Защото ти ще знаеш, че онова, което този човек вижда в теб, е негова собствена проекция. Онова, което този човек ти казва, че ти не можеш да направиш, е проекция единствено и само на неговите собствени възможности, способности и начини да минава през живота си. Не му се сърди. Не допускай обаче тази отрова да влезе и да нахрани твоите клетки, твоите сетива, твоите мисли и твоето. И веднага ти давам една много хубава формулка, с която в такива моменти да можеш да омекотиш самия теб, да омекотиш себе си от реакцията към такъв човек, защото ние срещаме такива хора, разбира се, в ежедневието има много. Ето ти антидота, ето ти една формулка. Това е едно утвърждение, което съм вляла, имплантирала в прекрасната ни практика за позитивните утвърждения. Една практика, която може да се слуша дори когато пътуваш, дори когато вървиш към работата си, дори когато си просто на разходка. Едно утвърждение, което неусетно се имплантира в теб. Всеки път, когато попаднеш на човек, който те агресира, без ти да си направил нещо, кой знае какво, за да се случи това. Просто си кажи. Всеки човек дава най-доброто от себе си и прави най-доброто, на което е способен към този момент. Всеки човек дава и прави най-доброто от себе си, на което е способен към този момент.
Ето това е нещото, което трябва да имплантираш в себе си, да осъзнаеш дълбоко и да запомниш в такива ситуации. Той, човека, не е лош. Той просто е нещастен. Той просто се намира в такъв етап от живота си. Той просто до тук е достигнал. Той просто толкова може. В съответствие от мястото, където се намира, от личната му еволюция, той е това, с което разполага. Това е, което може да ти даде. И нека се върнем на притчата за просяка и богаташа на кон. Кой какво е дал от себе си? Богаташа е дал удар с камшик, защото той това е, с което разполага вътре в себе си. Просека от своя страна, макар и беден, е пожелала на човека да бъде щастлив, защото той това има в себе си. Всеки човек дава навън и вижда в света онова, което се намира вътре в него. Всичко това, което се намира вътре в теб, се проектира в света около теб. Затова много често съм ти казвал, че виждам хора, които се намират на най-прекрасното място на света. Но проектирайки себе си, те никак не се чувстват добре, никак не изпитват радост и никак не умеят да се насладят на това, което им се случва. Обаче, нещо изключително важно. Нека не говорим само за другите хора. Това, което говорим за другия човек, е онова, което ще ти помогне да не поемаш чашата с отрова, да не изпиваш отровния хап. Но защо да не се замислим за нещо много важно? Много често ти самия си бил в такава ситуация. Много често инстинктивно, подсъзнателно, неумишлено, повечето хора не го правят умишлено, повярвай ми. Много често ти самия си наранил, обидил, удраскал, захапал някой. Винаги в такива моменти, когато имаш импулс да захапеш, да нараниш, да пуснеш някаква омраза да излезе от теб, винаги си задавай същия въпрос. Защото всичко това, което си говорим, винаги е двупосочно. То винаги има навътре и навън. Винаги си задавай въпроса: защо го направих? Щастлив ли съм в момента? Добре ли се чувствам сега? В хармония ли съм със себе си? Откъде това чувство, което аз изразих? Откъде дойде то? Къде в сърцевината ми се намира? Много важен въпрос, така че да продължаваш да опознаваш себе си. Да продължаваш да опознаваш своята същност, да си даваш сметка, че ти също имаш нужда от обич, от обич, която да дадеш на самия теб. Ти също имаш нужда да спреш да чакаш, да спреш да чакаш някой да дойде и да те направи щастлив, да вземеш този процес в свои ръце и да осъзнаеш, че единственият човек, който има отговорност за това, ти да бъдеш щастлив и да бъдеш добре, си самия ти. Единственият човек, който има отговорност да те обича, да се грижи за теб, да одобрява онова, в което все повече се превръщаш, си самия ти. Така че, когато следващия път се случи така, че някой да те нарани, че някой да направи така, че да те унижи, че да се почувства зле, че да усетиш как някой буквално излива върху теб омраза, негативизъм и неприязън, помни, това е същността, която този човек съдържа в себе си. Тя много често изобщо не се отнася до теб. И ако ти изпиеш това, това, което се случва, е да слезеш в неговата вибрация. И само тогава комуникацията започва да тече. Когато има комуникация между двама човека, които си обменят отрова или отровни стрели, когато по жицата или по небесна поща или по вибрационната частота тече неприязан, омраза, хейт, тогава само вие можете да говорите на един език. Ако ти просто осъзнаеш, че това не е твое, това е на човека,
тогава ще усетиш как наистина си направил една огромна крачка напред. И винаги ще кажа нещо много важно. Не очаквай само съзнанието на това, за което си говорим днес, да следващия път, когато се случи, ти веднага да ти се получи да останеш така центриран, да останеш в хармония със себе си, да останеш във високо вибрационна частота. Но малко по малко, с осъзнаването, че всеки човек дава и прави най-доброто, на което е способен към този момент, ще усетиш как все повече ще започнеш да пропускаш тези неща. Все повече ще осъзнаваш, че битката, която води този човек с теб, е неговата собствена битка. Ти си имаш твоите битки, които да водиш. Обичам и харесвам себе си. Ето това е практиката, с която започна моя ден тази сутрин, защото имах нужда точно от нея. Защото имах нужда да си дам малко топлинка. Обичай и харесвай себе си. Разбира се, знаеш, че през медитация това се случва по най-естествения начин. Колкото повече щастливи хора има, толкова повече доброта ще има. Колкото повече хора поели живота си в свои ръце, има, които не очакват някой друг да направи тяхното щастие, тяхното взаимоотношение с самите тях, толкова по-прекрасен ще става света, в който живеем. Не им се сърди, те просто са нещастни. Сега ти пожелавам да вземеш една прекрасна мисъл, да почувстваш как се усмихваш, да усетиш как усмихваш сърцето си, усмихваш сетивата си и точно през тази вибрация да се влееш в новия ден, в новата седмица. Нека слънцето да озарява сърцето ти. Нека бъде светлина, нека да бъде медено-медена сладка сладост. Вълшебен да е денят ти, до скоро!